Здравейте! Днес ще ви представя добавката на Autogar за двигателно масло, която намалява триенето, намалява работната температура, разходът на гориво и удължава живота на движещите компоненти в двигателя. Теста, който ще направим, ще бъде с тази машина, която симулира триене, подобно на това, което има в двигателя в разпределителните валове. Първо ще направим тест с двигателно масло. Ще го натоварим на 4 кг. Ще ви покажа износването върху иглата от иглен лагер и след това ще направим същия тест с същото масло с добавката за антифрикционна обработка на метала на Autogar. Износването ще е в ето тази част тук. Тук ще добавим двигателно масло 530 на популярна известна марка. Махната етикета умишлено. Ще оставим триенето. Ключът е настроен на 4 кг. Ще приложим усилие за 3 секунди. Така. И сега да видим износването. Вижда се, нали така? Да. Добре. Сега ще обърнем иглата срещу положено и ще сложим от добавката в маслото и правим същия тест наново. Ето да покажем износването къде е. Сега ще има пред него. Така, слагаме от добавката на Autogar. И правиме същото. Ключът е на същата позиция. Прилагаме същото усилие, задържаме дори повече време и още един път. И сега ще видим износването. Ето тук отпред е малката точка. TMF 2000, патентованата формула, това са наночастици. Маслото се използва за проводник, за да стигнат наночастиците до метала. Метал е обработен вече от наночастиците и там седат 1500 часа. И в момента може да направим тест без течност. Ето е течността тук, отпред. Сега ще направим същото без добавката. Така, спираме машината, ето го ключа на 100 Нм и сега ще видим износването какво е. Без износване, същото. Видяхте как работи добавката на Autogar, повече на Autogar BG.